Повтаряйте след мене с вяра. Може ли да го направим? Да. Така. Затворете си очите. Кажи: Боже, прости на мене грешника. Всичките ми грехове. Неверието. Бунта. Прости ми, Боже. Аз приемам Исус Христос. За мой Спасител и Господ. Исус е единственият път към Бога. Няма друг път. Аз отхвърлям всеки друг път. Всяка друга религия. И всеки друг Бог. Исус е единственият посредник. Между Бога и човека. Няма друг. Господи Исусе, аз ти благодаря, че ти умря на дървения кръст. За моите грехове. И възкръсна за моето оправдание. Напиши името ми в книгата на живота. И ми дай вечен живот. Аз предавам себе си на Тебе завинаги. Изключвам завет с всемогъщия Бог чрез кръвта на Исус. Вечен завет. Господи Исусе, влез в моето сърце. Изпълни ме със Святия Дух и с огън. Моето тяло го предавам на Твоя олтар. От днес и завинаги. Изпълни Твой храм. Моето тяло с Твоя дух. И ме освободи от всеки друг дух. В името на Исус. Благодаря Ти, Господи. Господ върши най-голямото чудо да прощава грехове и казва: няма да ги помня вече. Прощение на грехове и новорождение. Ставате нов човек. Но искам да се обърнете към пастора. Ето го пастора отпред, видяхте го. И никой да не остава без църква. Който няма църква, ето тук има пастир. Може ли пастир да станеш да те видят всичките, защото може да има някой нужда. Това е пастира. Да. Така че обръщайте се към него. Тези, които имат нужда от водно кръщение, тези, които имат нужда от църква, никой да не остава без църква. Защото номер едно, това, което е нужно, е всеки ден да изучавате Библията. Библията номер едно. Номер две, всеки ден да се молите на Бога, не на човек, на Бога в името на Исус Христос. И номер три, всеки от вас да има църква, където да можете да се обучавате и където да можете и да служите на Бога. Така, номер едно Библия, номер две молитва, номер три църква. Я го повторете. Номер едно Библия, номер две. Слава на Бога. Нека пляскаме на Господа и да ги поздравим. Чистите, чистите, чистите.